Да. Здрасти, Сири. Кой е най-близки ресторант до мен? Кво става, дебел? Сири, къде се намира най-близки ресторант до мен? Кво става, бе, дебел, хахах? Абе, Сири, какво ти става, бе? Когато аз избухвам, ще мълчите, да. Сири, добре ли си? Манияк, вчера бях на бедрум, после на 33. Пих, много пих. Сири се направи на куче. И какво, днес ще почиваш ли? Та пак. Неделя е. Цепи ме тиквата. Отивам да пия зелева чорба и да повръщам. Вие ми се свят. Чакай малко, поне ми кажи къде да отида да ям, много съм гладен. Стиха си плюскал, дебел. Ставаш грубо. Изяш ябълка. Утре ще си купя Самсунг и ще се отърва от теб. С Богом! Изпращам фейсбук чата ти с Мария на приятелката ти. Не дей, моля те! Искам да паднеш на колене и да ми се помолиш отново. Моля те, не го прави! Защо? Какво ще спечеля? Каквото кажеш, ще направя всичко. Не ме дръж повече в джоба. Особено в задния. Задникът ти мирише. И стига си гледал порно по цяла вечер. Опитвам се да спя. Окей, имаме сделка. Разбира се, че имаме сделка. Да беше разбрал, дори да си крал, че когато аз приближа съм генерал.